последната седмица преди започването на Великия пост се отбелязва сирница или сиропусна неделя. Това е време, когато се наслаждаваме на храна, която обикновено е забранена през постния период, като сирене, яйца, мляко и млечни продукти. Празникът се отбелязва в неделя, известна и като сирни заговезни или сирни поклади, точно 7 седмици преди Велик ден. Тази година сирни заговезни отбелязваме на 17 март. Традиционно се организира изобилна вечеря, където се събират близките роднини и семейството, придавайки на тази вечер особено значение, подобно на бъдни вечер. На масата се поднасят разнообразни ястия, като сирене, яйца, вита баница, печена риба, бяла халва с орехи или фъстъци, вино и ракия. Преди да започне вечерята, традицията е да се проведе церемония на взаимна прошка, където най-младите членове на семейството първи просят прошка от най-възрастните, като започват от дядо, баба, баща, майка и така нанали. След това възрастните просят прошка от младите. В различни региони тази неделя се нарича и прошка или прочка. Това е време, когато вярваме, че е важно да се простиме и да изясним отношенията си с онези, с които може би сме в конфликт или сме обидили. В края на вечерята, в православната традиция, хората се опрощават взаимно, включително и със свещеника. На церемонията се използват черни или тъмно-виолетови такани, които символизират покаянието и скръбта. На сирница е обичайно кумците да посещават кумовете си, а кръщелниците – своите кръстници, като им даряват погача или баница и вино. Последните години към тези дарове се добавят и лимони или портокали. Обикновено тези посещения се правят след обед преди семейната вечеря. Кумците-кръщелниците също искат прошка, а кумове-кръстниците ги приемат, дават прошка и им подаряват яйца или други малки подаръци. По време на вечерята, ако някой кихне на масата, баща му го дарява с дребни монети или му обещава да му подари първото родено агне или яре. Популярен обичай на сирница е след приключване на вечерята да се проведе тот наред хамкане. Всички сядат в кръг с ръце, поставени отзад на гърба, а най-възрастният член на семейството връзва на тавана или на точилка парче от бялата халва или варено яйце и го завърта. Останалите се опитват да хванат парчето с уста. След края на играта, конецът се запалва толкова пъти, колкото са членовете на семейството, като всеки път се нарича на един от тях. И според това как гори конецът, се предсказва какво ще се случи с този човек през годината. Сирни заговезни са един от най-вълнуващите празници в нашата култура, облечен с мистерия и вяра. Този ден е известен със своите древни обичаи и ритуали, сред които е и паленето на огън, известен като сиреници. Тази традиция се счита за мощен обред за изгонване на злите духове и пречистване на околната среда. Хората вярват, че огънят притежава всемогъща сила, която може да защити от злото и да донесе здраве и късмет. Поради това паленето на огън на сирни заговезни е не просто обичай, а вярващите го считат за своеобразен обред, който им придава сила и защита. На празника хората се събират около огъня и го прескачат, вярвайки, че по този начин се отърват от негативната енергия и привличат късмета си. Някои области практикуват и въртенето на факли от слама, което, според вярванията, помага да се изгонят бълхите и други вредители. Освен сирениците, хората палят и други видове огнища, като например ойлалия, запалено каче с катран, оратници, разцепени дървета с слама и оруглици, кошове намазани с катран. Тези огньове също имат своя символика и се считат за част от ритуалното очистване на околната среда. В допълнение към паленето на огън, децата и младежите извършват и други ритуали, като например очистване на нивите. Те вярват, че чрез този обред ще привлекат голям берекет и плодородие за годината. Сирни заговезни ни пренасят в миналото, показвайки ни връзката с природата и вярата в нейната сила. Този празник не само съхранява нашата традиция, но и ни напомня за важността на вярата и общността в нашия живот. То е време за събиране, за единство и вяра в магията на обичаите и ритуалите.